Кажете сега, разбрахме, Чакай че... малко, стой, да, слушам. Значи бяхте на среща с Димитър Борисов, разбрахме. Ние се срещаме много пъти, многократно на ден, някой път не се срещаме. Да. Темата на разговора е била със сигурност... Само, че не, значи вие не гадайте каква е темата. Добре, Плюс това ние в момента нямаме пресконференция, значи мисля, че е логично утре сутринта на Аерогарата да поговориме. Искам да... Може ли да ни кажеш само защо върнахте 4 футболисти? Утре ще говорим. Значи има официална информация през сайта. Да, видяхме се с момчетата, извиниха се, хора се допускат грешки, приехме извиненията, разбира се, че приемем извиненията. Аз само искам нещо да уточня, което трябва да стане много ясно на цялата аудитория. Когато казваме, аз за случай като треньор или ръководство, че ги отстраняваме от тренировъчния процес, това не означава, че ги гониме от клуба. Те са футболисти на този клуб. Значи има много голяма разлика. Едно е да го изгониш от клуба с разтрогнат договор, друго е да го отстраниш от тренировъчен процес. Това трябва много ясно и точно да се разбере. Благодаря ви. Утре ще говорим... Защо само тези 4 имате? Само да ни кажете, господин Пенев, ако може и тръгвам.